Съм 218. Тук с мене Зигто Беге. Ох, как ми бъгва. Да. Трябва да ти хоп, хоп, правим така първо. Днеска ще правим клип. Как да направим скин. Точно така. Сега, вие сте виждали моя новия скин. Много е ясно. Просто първо започвате отпреде. Не изтривате нищо друго, само отпреде и отдолу и така. Опа, сега. Много ми цепи. Така. Добре, го правим го. Сега пускаме така. Така. Първо пускаме някой цвят. И така да направим. Готово. Втора стъпка. И те са много. Правим косата. И тук е едната страна. Така. Сега няма да правим цялото, защото да не става много дълъг клипа. Чакай. Намали бе прага БГ. Да, тук с мен е прага БГ също. Еми, така става. Направи. Сега окото. По-нагоре. Върни бе. Ето. Сега. Абе, той е от това. Той е от Google. Правим така. Взимаме някой цвет, например зелен, само че по-хубав. Не трябва. Аз го нямам, сега не ми трябва. Така, можем да направим много неща. Аз ще направя така. Хоп. От Google цъкаш Зиги БГ, чуй сега. Първо влизаш в Google. Влязал ли си? Както иде. Няма значение. Мамо! Как си пръщу? Абе, аз снимам клип. Мамо! Снимам клип. Каза. Така.
Защо ми лаги толкова много? Така. Правим същата ръка от другата страна. И така. Хоп. Не! Прави поредица как да направим скин. Може да не знае някой. Може да направи някой тъп и да му се смеят всички. Така че не се обаждай. Така че моя е по-готин от ваша. Шега съм. Ето е и другата ръка. Тук правим в някой цвят. Лелелеле. Хоп. Червен. Само че по-светъл. И пускаме така. Може да направим с оранжево, защото се подхожат. Ето. Не е много хубав, обаче и ето е отзаде и също го правите, само че тук продължавате малко с косата и тук е всичко в коса. Ще го направите някак си. Какво пропускам? Краката. Сега повършвам тук. Така. Сега започваме краката. Доски мисля, че не е зле. Сега. Може в ливаго. Не е женски цвят. Сега ви казвам. Да не се казали, че е женски цвят, защото такова. В принцип си е женски. Обаче има едно обаче. Така. Може да се използва и в женски цвят. Колкото е женски. Може да направиш сини обувки. Ето. Какво аз ще направя? Нещо друго. И тук едно бельо ще направя даже. Да изглежда като жена. Или като момче. Мех. Така. Правим така. После загащите прашките или този епизод ще го кръстя как се правят ташки. Не! Опа, обърках. Как се правят прашки. Само че обърквам. И така правим. Оп, айде бе. Ето ги прашките. Се правим така. Едни обувки. Обувчици.
Стига! Това бъгване ме дразни. Ето. Прага беги, виж как направих скин. Много е дълго клипът. Има още малко. Декларация. Хоп. Още едни прашки отдолу. Не, това е наковалня. Това е пак наковалня. Ами хора... Да. Ами хора, това беше от мен. Благодаря, че гледахте този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, лайк и дано да има лайк subscribe към Прага БГ, Ник 105, Зак БГ и Жигето БГ. Пак го казвам. Много хора. О, как ми бъгва. И до скоро, хора. Харесете го, моля ви. Чао.